Тетевен е известен с прекрасната си природа. Неповторимо е усещането за покой, до което достига човек, щом се е докоснал до благословения рай. Това райско кътче дава прекрасна възможност за профилактика и рехабилитация на редица заболявания, за отдих, почивка и добро настроение. В този планински рай се намира оздравителен комплекс Здравец, който е част от групата хотели на ПРО ЕАД, работи по програмите за рехабилитация на НОИ, както и на свободен прием. Хотелът е прекрасно място за успешно лечение и здравен туризъм. Хотелът предлага 160 легла, разположени в 65 стаи и 10 апартамента. Всички стаи са оборудвани с телефон, мини-бар, кабелна телевизия, възможности за безжичен интернет. На разположение за гостите на хотела има открит охраняем паркинг. Базата е достъпна за хора с увреждания, специално са оборудвани стаи и апартаменти в хотела. За малките гости има детски кът и подходящи условия за развлечения. Комплекс Здравец предлага отлични условия за конферентен и бизнес туризъм. Интерес представлява многофункционалната мултимедийна конферентна зала на 2 нива с 100 места, интернет връзка и художествена галерия. В хотела е изграден малък параклис като място за осамотение и духовна почит. Панорамният ресторант Здравец има 160 места в 2 зали и 60 места на открита лятна тераса с прекрасен изглед към град Тетевен. Центърът за рехабилитация на оздравителен комплекс Здравец включва спа-център с 3 многофункционални вани, включващи тангентор за подводен масаж, джакузи за хидромасаж, перлени вани с озоногенератор, цвето и аромотерапия, музикотерапия. Спа-центърът има оборудвана оригинална финска сауна от бял бор. Физиотерапията предлага електролечение и инхалации, модерна терапия с високочастотни токове. В кинезитерапията са включени масажи, фитнес зала със специализирани уреди и апаратен масаж, лечебна физкултура и спортна зала. За лечението и профилактиката в хотела се грижи квалифициран медицински екип. Планинско-континенталният климат с меката зима и прохладно лято, както и природните дадености, въздействат успешно върху заболявания на дихателната система. Особено добре се повлияват пациенти с бронхиална астма и астматичен бронхит, хронични риносоити и фарингити. Успешно се лекуват и заболявания на централната нервна система, функционални нервни нарушения, периферна нервна система, опорно-двигателен апарат, хипертония, хипотония и ангионевроза на крайниците, ендокринно-менни заболявания, диабет и затлъстяване. Гостоприемен и весел е откритият басейн, пълен с изворна вода, допълнително филтрирана и отоплена. Незабравими са моментите на отдих и развлечения във водата и слънчевите бани край басейна.
Тетевенският район е богат на уникални природни забележителности. Живописен и разнообразен терен предлага прекрасна и незаменима флора и фауна. Масивни вековни дървета, ливади, водопади, вертикални скали и пещери се преплитат в невероятни природни особености. Незабравимо е пътуването в царството на тишината, гората и водата. Вечер луната ще ни разкаже тайни и легенди за магията на природата и ще ни подготви за утрешния ден.